Ето. Ама звук чува ли се? Ето. Така. Тук с малко напън брижа ще влезе. Тук си влиза като вкъщи. Влиза си от дома. Тук не влиза. Тук не влиза. Ама тук влиза като вкъщи си. Това е от българските лютиери. Много добре. Така. Я да приближим малко по-бързо. Така. Кривонделщината тук е ясна. Бриджа е монтиран толкова неграмотно, че повече и не може да бъде. Това е групата на българските лютиери. Те се познават всичките до един. И сега обратния. Я само да снимаш там каква е китарата. По цялата дължина. Това, дами и господа, е един изключителен инструмент, който групата на българските лютиери осъкати до ента степен. Ето сега ще ви покажа и обратно. Това означава преместване на дупки. Тук се едно някой е разкопал гробницата на Тутанкамон. Това са лютиерите, които ви обещават невероятни обещания. Как инструмента ви ще бъде такъв и така нататък. Плащате си едни пари, тия много бързо ги искат. От 20 лева стават на 100 сметките. Много бързо. И сега искам да ви покажа резултата. Приближи. Приближи. Все си мисля, че тези пиньони трябва да са в един ред. Но групата на българските лютиери мисли съвсем по различен начин. Ето, така. Да, така да. Така. И така, и така. Ето така, дами и господа, осъкатяват вашите иначе чудесни инструменти. И вие вижте, нищо не можете да направите. Аз съм единствения, който ще направи нещо. И те ще си платят сметката. Приятен ден!